всеки ден, което не е никак малко. Така че съм доста добре. Секонд, куриери, данъци. Дължат се данъци, когато пускате чрез секонд. Ами дължат се, да. Аз пускам известно количество всеки ден, което не е никак малко. Така че съм доста добре запознат с секонд, с куриерите и данъците, които трябва да плащате, ако пускате онлайн. Затова моя съвет е: плащайте си данъците. Всичко, което минава през секонд, данъчните го виждат. Сега има различни начини на облагане. Ако продавате като физическо лице, там ще ви обложат с 15% данък върху целия оборот, което не е окей. По-добре регистрирайте си фирма, продавайте чрез фирма, там корпоративният данък печалба е 10%, което е много по-добре от 15%. Да не говорим, че когато имате фирма, вие може да взимате и разходи. Така че по-добрият вариант е да продавате чрез фирма. Плащането по еконт. Какво друго бих ви посъветвал? Правете си вие товарителниците. Създайте си вие профил в еконт. Така на самите клиенти ще им за по-евтина доставка, когато вие си подготвяте пратките. Другото, което е: влезте в група. Звъннете на еконт, така и така кажете: пускам пратки онлайн, искам да влезна в група. Това означава, че когато сте в група от няколко човека, тази група, общия процент обем на пратки, които пускате, по този начин вие печелите процент отстъпка. А този процент отстъпка отива за вашите клиенти, като плащат реално по-малка сума за доставка. Какво ще кажете? Мен какво ме интересува, че клиентите ми ще плащат по-малка сума за доставка? Не, това е по-добре, защото представете си, вие продавате един телефон, да кажем. Този телефон вие, ако го пускате до клиента, на него ще му излезе с 20% по-евтина самата доставка, ако вие пускате. Ако някой, който не е в група и не ползва отстъпка, ще излезе 20% по-скъпа доставката. Ако веднъж вземе от вас този човек и веднъж вземе от другия, той веднага ще направи съпоставка при кой му излиза по-евтино доставката и реално ще почне да се връща при вас. Това нещо ви печели клиенти. Другото, което е: вие го упоменавайте това нещо. Когато някъде сте публикували обява или продавате, вие казвайте: понеже имам договор с еконт, аз ползвам отстъпки от цената за доставка, затова вие като мой клиент ще получите по-ниска цена за доставка. Това нещо привлича клиентите. Така че го правете.